И какво става, хора? Аз съм HyperG и добре ще в новото видео. Дълго очаквания клип с Митака, както вече сте разбрали за което днес ще играем на Only Up Fortnite сезон 3. Не знам дали как ще е много лошо или не е лошо, напишете в коментарите дали сте пробвали този Only Up и така. Аз на мен доста пъти съм пробвал на фалшивия Only Up, но сега ще играем на истинския Only Up в Fortnite с Митака. Тук с мен е Митака, кажи здравей. Здравейте, момчета, как сте? Абонирайте се за HyperG-то, най-лудия. Преди да започнем това видео, ако искате още доста подобни видеа, харесайте клипа, абонирайте се с YouTube канала с камбанка, за да не следите, когато ще кача ново видео и следете нашия канал, братле. Хора, до 200 абоната, така че може да се абонирате с YouTube канала с камбанка, за да не следите, когато ще кача нашите готините видеа в моя YouTube канал. Така че нека да продължаваме с клипа. Хора, много бързо развихме този канал HyperG. Братле, много е лота, което страшно много благодарност. Айде, let's start. Намерихме го. Намерихме този Only Up в Chapter 3. Братле, смени си скинат. Добре. Сега, ето както виждате, това е Only Up Chapter 3. Минало ли си там и так? Не съм за първ път, че го играя. Еми, приятно гледане и сега няма да го спидрънате. Като изчакаме, като мине или като се падне, се ми е тая. Ако стигам 1000 метра, човек... Ще ги изгабрим. Така. Еми, нека да право започваме. Има тръби там, ама трябва да прескочиш там. Това е по-трудно на тях, май. Аз съм и ги минал там. Ей, ти си ма минал, бе. Майко ми, майко! Ти ги минаваш всеки ден ти Only Up. Не всеки ден, за клипа само. За клипа. Ма си загрявал преди това, 100%. Всеки път ръката много се трепери. Чай бе, това сега на къде трябва да ето и нещо. По-бавно бе, колега. Мале, 110 метра минах. Мале, и трайхардър. Най-накрая съм трайхардър. Следващия клип за някакъв челендж да помагаме. Ще измислим хората да пишат в коментарите. Пак паднах бе, майна. Става нещо. Колко метра бе, какво стана? Баси нуба, човек. Много зле се справяме в този клип. Какво да правя? Да гледат хората и това е. Да гледат, да има нещо там. Защо Регнатов? Сделка или не? Мале, паднах пак. Иначе 275 метра. Имам памета за това. Това е много. Реч, мале! О, паежни. Интересно. Няма как да падне с тия пажения. До свидание. Дай, хайпарай, гавриш ги. Мале, аз пак съм на 200 метра горе-доле. Да, трябва много внимателно. Няма да се засилиш. Да бе, много е гадно. На паежинката ли си? Да, чай, че изкатериха пайшената, човек. И почти стигнахме сезон 2 обаче. Майк! Какво стана? Ми изгавриха, ма. Аз паднах, ама тука поне искам тая ножа. Не на бала. Хайпер, къде си бе, колега? 430 почти метра. Ти ги гавриш всичките горе-долу, или как? Бубунка як. Защото питаха на Only Up във Fortnite, що толкова много късо? Ми като е късо, сега ще им сервираме по-дългичко. На твоите хора. HyperG-ската армия. Кетеските хора. Има здрави и хубави хора. Има здрави и много хубави хора. Нацепени, с бицари. Горе-долу. На 500 метра съм. Тука ново, нещо ново виждаме. Някакви легла. На Майнкрафт. Нещо подобно. Не на Майнкрафт. Оле. Нещо ново, Хайпер, някакви гъби. 600 метра съм. Габриус, сезон 3-ката. Хайпер е. Тя ги цела нашия човек. Хайпер е на колко метра си? 480. Браво. 500 метра почти. Браво, бе. Майко, Хайпер, ти ги гавриш. И мале, пак е тръба. Пак тръби, човек, тия тръби са мега гига тъпе. – 524 и 30 почти. Мале, тук е много опасно. Май с този сезон. Трябва да минем с гъбите. Помниш ли такъв сезон? Сезон 3. С тия с гъби. Да, той беше с гъб. Да. Абе, тук на къде трябва, бе? Ясно. И аз това помня в нашия стар канал. Опа! На колко метра? Почти 600. Браво, бе. 606.
Много е хард, човек. Гъбки. Още гъбки. Хайперджи, обичаш ли да ядеш гъби? А ти? Да. Опа, нагоре вече се катерим. Мале, Хайпер, на колко високо се намираме, ако знаеш. Помниш ли уния релсите, уния влакчетата, дето е? Помна ги, бе, да. Аз съм ги измислил. Мале, тук ако падна, клипа приключва. Стига, клипа няма да приключва. 700 метра! Айде! Оле, как щях да падна. Колко метра е то детрен, бе? И така, това като цяло мале как паднах, защото беше... Хора, беше рекорда почти 600 метра. Така към някъде към 750 метра, 800 някъде нещо такова. Толкова, да. Да. Хората, тук ще днес това видео, надявам да ви хареса видеото. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за YouTube канал Скамбанка, ще оставям линка в описанието на Митака и се видим в следващото видео. Чао и до следващия клип с Митака. Бай-бай!